Напоследък се питам, защо македонките не могат да правят хубава френска любов, а? Може би защото нямат език. Но, кои сме ние геовете да се месим в работите на братска Македония? Както и да е. Днес, в Политкабаре, ще разискваме един страховит парадокс. Как от една... О, какво движение? Невинна игра на федербал може да се стигне до интимни отношения между мъж и стадо коне. Отвратителни свинщини. От 8 часа.